Здравейте хора! Днес ще ви покажа предизвикателството с ножът, но този не е истински, това е просто нещо като тренировъчен нож. Нито е остър, нито нищо, но пак боли като се удари с него. Затова сега ще направя предизвикателството. Мисля, че е време да ви покажа. Ето, сега. Тук така, ето. Дано се вижда нещо. И не знам песента. Oh, chop, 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 am I doing in the stand? Bloody, bloody, bloody mess, faster, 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 bloody, bloody, bloody mess, knife your face, my face. Това беше без да гледа. Да виждам. Сега ще го направя без да виждам. С лентата. Много задно не мога да го правя, но... Добре. Започваме. Oh, chop, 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 am I doing understand? Bloody, bloody, bloody mess, faster, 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 bloody, bloody, bloody mess, faster, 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 knife your face, my face, bloody, bloody, faster, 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 bloody, bloody mess. Това беше. Надявам се нещо се е видяло, ако не, ако ви харесва, палец нагоре, ако не ви харесва, палче надолу, вие губите. Довиждане.